специално. Тази болничка за Цецо специално. Тази болничка Павлине, няма да пиеш и няма да плащаш и ми стигат 50 точки за оркестъра. За шефката специално. И ми стигат 50 точки за Видео Лазар. От Пламен специално за Дон Папи за неговото семейство. И за Павлин специално. За Цецо. Соло, айде ла минор. Направете път на шефката, шефката. И учете се от шефката, шефката. Как се прави точно батоти, пачки мрави, винаги работи. Направете път на шефката, шефката. И учете се от шефката, шефката. Как се прави точно батоти, пачки мрави, винаги работи. Айде, беби! За Пламен специално и от Пламен за Дон Папи. Направете път на шефката, шефката. И учете се от шефката, шефката. Как се прави точно батоти, пачки мрави, винаги работи. Направете път на шефката, шефката. И учете се от шефката, шефката. Как се прави